Здравейте, скъпи Блеславчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслав, в нашия канал. Темата ни днес отново е от рубриката Любовен сериал. Това е 47-ми епизод. Това ще бъде и финалът на любовната ни седмица, свързана с сценариите, които вие създадохте и съответно аз ги реализирах в общата енергия през първата седмица на януари 2021 година. Но в скоро време няма да има отново формата любовен сериал. Най-рано през февруари ще направим отново любовен сериал. Идеята на всички тези дни, в които разглеждаме енергията, беше именно да се запознаете с тенденциите към момента в различните сценарии и да получите съответно в общ план от общата енергия по едно послание, което да ви насочи как да действате в своя личен живот. Напомням, че в любовен сериал разглеждаме общата енергия като цяло, което означава, че посланията може да резонират, може и да не резонират за вас. Вземете това, което ви докосва най-силно и което усещате със сърцето си, че е за вас. Любовен сериал е формат, който е таймлес, т.е. може по всяко едно време да използвате напътствията и посланията, за да решите как да действате в своя любовен живот. Днес отново сценария е по ваше желание с тема начален етап на взаимоотношения и един вид връзка, която тепърва стартира, отношения, които тепърва стартират. Хората все още не се познават достатъчно добре и са любопитни един за друг, дали изобщо има перспектива за развитие. Има или няма, сега ще разберем в общата енергия. Така, мили мои, въпросите, които днес ще разгледаме са: начален етап на взаимоотношения. Първият ни въпрос е: има ли чувства към теб? Чувства, емоции, нещо породило ли се? Втори въпрос: имаш ли конкуренция за неговото или нейното сърце? Трети въпрос: привлечен ли е от друга жена или мъж от друг човек? Четвърти въпрос: ще се развият ли отношенията ви през 2021 година? И пети въпрос: печеливша стратегия за спечелване на сърцето му или на сърцето и. Пет въпроса, които ще ви дадат информация за начален етап на взаимоотношения. Това, което искам да ви съобщя е, преди да започнем любовния сериал, е, че утре в неделя ще получите първото послание от рубриката 3 по 10 с мащабно разглеждане на енергията в любов, горещи страсти, работа и бизнес. Очаквайте подробната прогноза за периода от съответно 11 януари до 20 януари. Ще очаквам вашите обратни връзки и коментари за тази рубрика и дали ви допада, дали ви харесва, дали ви е полезна. И след това, през следващата седмица, съобщавам ви тези неща, просто защото няма смисъл да правя друго видео, в което да ви ги съобщя. През следващата седмица ще ви оставя леко да си починете, да прегледате отново любовните сериали, да осмислите информацията от тях, защото общо взето в 6 епизода в любовен сериал, средно с по 4 въпроса във всеки, в някой по 5, има поне 30 разгледани въпроса, върху които има защо да помислите и така да си изглобите своето послание и своята информация. Ще ви оставя едни 3 дни, в които да обмислите материята, информацията, да си починете малко и вече от четвъртък нататък продължаваме с интересни нови теми за годината. Просто защото усещам, че има нужда малко от глътка въздух, да се осмисли информацията и да се продължи тогава напред, за да не става едно предозиране от послания, които реално не са разгледани, не са осъзнати и да се прескача от послание в послание. Мисля, че е излишно. Идеята е да прегледате отново въпросите, които ви интересуват, да си обмислите информацията, да видите с нов поглед и тогава да продължаваме към следващите послания. Започваме сега с нашия днешен любовен сериал «Начален етап на взаимоотношения». Напомням, че любовният сериал е най-близък и до личният ридинг. Ако желаете да си запазите съответно слот за личен ридинг, може да си запазите такъв за месец април 2021 година от сега. Започваме начален етап на взаимоотношения. Има ли чувства към теб? Той или тя?
първия въпрос е има ли конкуренция за неговото или нейното сърце? Ако все още не сте се абонирали за канала, направете го, за да може да получавате нотификации, натиснете камбанката и така 30 минути по-рано всеки път ще бъдете известявани за новите видеа през 2021 година. Може да ми оставяте коментари дали енергията ви резонира. Така, третият ни въпрос, привлечен ли е от друга жена той или тя, или от друг мъж съответно? Четвърти въпрос. Ще се развият ли отношенията ви през 2021 година? Опа. Да видим сега 47-ния епизод на любовен сериал. Какво послание ще донесе за началния етап на взаимоотношенията между хората? Ще се развият ли през 2021 година? Въпрос, печеливша стратегия за спечелване на сърцето на човека, за който вие мислите. Начален етап на взаимоотношения. Нека да видим. Първи въпрос. Има ли чувства към теб? Това, което виждаме, определено този човек ви е харесал и ви приема за някой, който е близък така до неговото възприятие за света. Усетил ви е като някой, който му харесва разговора с вас, времето прекарано с вас, комуникацията, която имате, някак я усеща близка. Дали са започнали да се зараждат чувства, все още е рано да се каже, но определено имаме това, че този човек е впечатлен от вас и би искал да опита да ви опознае на по-подробно да ви опознае. Но все още не е така оформено някакви точни чувства към вас. Имаме енергията на Три в Лонс. Той търси пресечни точки с вас, например, да ви опознае, да види как вие се държите в обществото, как вие се държите с него, търпеливо да ви наблюдава и да си изгради някакво мнение и впечатление за вас.
все още има едно, така да кажем, усещане за приятна компания, усещане за това, ето с този човек може да ми се получи, усещане за близост във формата на много ми е хубаво да си говорим, много ми е хубаво, нали, времето, което прекарваме заедно, но все още няма ясно така изградени чувства. Има по-скоро едно такова усещане за приветливост и добро прекарване. Нека да подчертаем. Има ли чувства към теб? Определено няма все още ясно изградени чувства. По-скоро този човек е в търсене на така нови хоризонти в любовния си живот, защото скоро е напуснал някаква стара връзка или някакви отношения, които не са му харесвали, а може и да се е преместил чисто като от една локация на друга и сега те първа да си изгражда на ново живота и да търси нови контакти. Няма ясно изградени чувства още, но има едно усещане, че му е приятно общуването с вас. Между другото, едни от най-разумните взаимоотношения, които имат перспектива за растеж, са тези отношения, които започват с приятелския контакт. Тоест не е с дивата страст, не е с секса, а просто с диалога между хората. Защото когато ни отношения, нали, започнат с дивата страст и, нали, с големите емоции, те много пъти могат изобщо да не прераснат на ниво комуникация и там се губи, там се къса нишката. Така че ако отношенията вървят по-бавно и по-приятелски, по-добре ги оставете така да се разгърнат, защото това поставя една солидна основа за близост, докато ако просто започнат с някакви диви страсти, много е възможно тази основа, комуникационната, никога да не бъде поставена и всичко да се изпари във въздуха. Така че няма все още ясно формирани чувства към вас, но този човек определено ви вижда като потенциален човек, с който може да прекарва добре времето си, да има хубав диалог, да има разбирателство. Вторият ни въпрос. Има ли комуникация, има ли конкуренция за неговото или нейното сърце? Това, което виждаме, че определено този човек в момента е малко така затворил сърцето си и се опитва да го отвори и да му даде шанс да изпита нови емоции и нови чувства. Както ви казах, напуснал е някаква връзка, ситуация и период от живота си и сега те първо гради наново. Така че се опитва да се отвори към новите възможности. Не виждам да има конкуренция за неговото сърце, но много възможно този човек да си е тръгнал от връзка, която е била с потенциал за семейство или от семейство. Тоест или да се е развел, или да е прекратил връзка, която е изглеждала дългосрочна и, нали, с потенциал за семейство. Още има някакъв гняв в този човек във връзка с това минало, което има, но не виждам да има конкуренция за неговото сърце. По-скоро сърцето му е затворено и се опитва да премине напред. Да, може да има дете, между другото. Извинявайте, гласа ми нещо се губи. Може да има дете като цял този човек, защото има такава индикация да е имал брак или връзка, в която е имал дете. В случай, че няма дете и не е имал брак, много е възможно този човек вече да иска да има дете и да мисли в тази насока. Тоест даже малко да бърза в тази насока. Я да видим. Абсолютно, ако е мъж, иска да бъде баща или вече е баща, може да иска да има и още едно дете. Няма конкуренция за неговото сърце, но този човек малко така, сякаш биологичен му часовник работи и си казва време е, нали, да направя ново семейство или време да имам дете, или време да имам още едно дете, ако вече има. Човека е насочен бащински, т.е. ако е мъж по-специално е насочен бащински и желая да
направи семейство или да има повече деца. Така че това са много добри новини за вас. Тук някак си сериозен човек изглежда, който ги мисли нещата, планира ги и действа след това. Не е някой да ви шикалкави и да ви държи в напрежение сякаш. Много хубава енергия. Мисля, някак си зряла енергия, стъпка по стъпка, градация. Така че няма конкуренция за неговото сърце. Това са чудесни новини. Привлечен ли е от друга жена или мъж? Я да видим. Вижте как излиза веднага пак как си е тръгнал. Определено си е тръгнал от отношения, връзка, семейство. Я да видим сега. И ето отново тази енергия, която ни говори за желание за изграждане на нов живот и ново начало. Тоест, той човек е един чист бял лист хартия. Разбира се, си носи някакви неща от миналото, но ги осмисля в момента и е в процес да ги прекрати завинаги. Човек, който е в тоталната логика, не обича лъжата, не обича измамата, може да е бил във връзка, в която са го лъгали, мамили или изневерили. Не обича лъжата, не обича измамата, обича истината и се тръгва от всичко, което не е истинско. Така че не виждам да има нито конкуренция, нито да е привлечен от друг човек. Той човек е привлечен от истината и истинските отношения. Отношения изградени първо на приятелска основа и след това да градират в по-зрели. Ето го, опитва се да излезне от страха си, опитва се да излезне от това да е резервиран към новите предложения и конкретно това, което евентуално вие му предлагате. Човека се опитва да се отвори към любовта осъзнато и мъдро. Така че енергията е чудесна. Тук виждам един човек с потенциал, който е бил излъган. Или е бил подведен в предходната си връзка и отношения и сега иска да се отвори за нова връзка, за нови отношения и да има повече деца или деца, ако до момента няма. Но прави усилия, осъзнати усилия да се отвори към новата любов. Няма конкуренция, няма и привличане към друг мъж или жена. Също така и към вас доста умерено подхожда. Но има потенциал в този неговия подход, защото е зрял. Този човек определено е преживял нещо токсично в живота си и сега се опитва да го изгради наново. Най-вероятно някакъв вид или токсична връзка, или изневери в тази връзка, или просто се откъснал от отношения, които са били с негативен знак за него. И това нещо се е случило доста бързо, доста спонтанно и сега има нужда от време за да си подреди мислите. И затова и с вас малко по-бавно върват отношенията, защото човекът е разумен и се опитва да прави нещата едно по едно. Нека да видим сега и четвъртия ни въпрос, който вас конкретно ви вълнува. Ще се развият ли отношенията ви през 2021 година между вас и този човек? Вау! Боже, колко хубав любовен сериал, 47-ми епизод. Значи, мили мои, да, отношенията ви ще се развият. Но тези отношения ще се развиват много хармонично. Six of Pentacles. Равно вземане, равно даване. Да има един баланс. Това е мъдър човек, който е попаднал на такъв човек. Браво, защото този човек ще ви донесе усещането за споделеност. Имаме The Lover с енергията и Six of Pentacles с енергията. Имаме Judgment. Това е все едно като мечтаната справедливост за вас. Това да срещнете партньор, който наистина да ви откликва на разбирането, който първо да ви бъде приятел, после любовник, после човек, с който градите
общи планове, общо бъдеще, изпратен едва ли не от Бог като награда за вас и да има една такава постепенна градация. Така че през 2021 виждаме една връзка, която ще развиете с този човек и тази връзка ще бъде изключително удовлетворяваща, хармонична, споделена, изпратена като дар, връзка, в която не виждам да има напрежение, а по-скоро разбирателство и лека полека да градите заедно. Имаме печа в лонц енергията, хубави новини, хубави преживявания да имате в тази връзка. Връзка, в която да познаете този човек като сродна душа, като някой, с който да се разбирате, с който наистина да имате една визия за живота, едни същи очаквания, всичко да бъде някак наистина в хармония и баланс. Много хубаво. Между другото, за тези, които все още не са срещнали пък този човек за начален етап на взаимоотношения, се надявам това да бъде като някаква благословия този ридинг, да се появи такъв човек, който наистина да откликва на вашите търсения и с който да се чувствате спокойни, разбрани и споделени. Прекрасна енергия. Вау! Вижте, вижте как работи енергията. Six of Pentacles, както казах, да се чувствате споделени и хармонични. И имаме The Star, което е сбъднато желание. Това изглежда като все едно да срещнеш мечтаната половинка, която наистина да откликва на твоите разбирания, нужди и ти на нейните разбирания и нужди. Уникална енергия с съответно три големи аркана на това да получите именно в любовта мечтания партньор според разбиранията ви и светогледа ви на този етап от живота. Уникално е! Браво! Желавам го на всички! Супер! Нека 2021 година донесе на всички начални взаимоотношения точно такъв тип енергия на споделеност. Прекрасно! Много хубаво! И хубавото е, че този човек е много улегнал, мъдър, знае какво иска, разбира, че има проблеми, примерно, и ги работи върху тях, иска семейство, иска деца, иска да има такава връзка, каквато и ви искате. Уникална енергия. Това може би е най-хубавият епизод на любовен сериал от тази седмица, от 42 до 47, защото тук говорим наистина за точно това, което всеки един иска. Партньора, който да го разбира, партньора, който да го поставя на такъв равен старт, т.е. един вид, аз те разбирам, ти ме разбираш, аз искам това, ти искаш това, градим заедно, чувстваме се разбрани, чувстваме, че сме намерили точната половинка. Много хубава енергия. И дявола е съсипан. Дявола, ако е бил в живота му под някаква форма, това е приключило. Може този човек да имал и някакъв вид пороци, зависимости, лоши навици, всеки си има минало. Това е приключило. Той идва при вас като една зряла фигура. Дори да е имал някакви проблеми в миналото, свързани с нещо, което е, как да кажем, негативно в човешки план, този човек е приключил с това. Той е като чист лист хартия, който иска да бъде правилният партньор и търси правилният партньор. Прекрасно. И нека да видим печелища стратегия за спечелване на сърцето му. Ха, мили мой, тук е по-лесна печелища стратегия, не съм виждала никога. Значи, печелища стратегия за спечелване на този човек и на сърцето му е, имаме императора и императрицата, вие да му покажете, че сте на същото ниво. Значи той иска да бъде във връзка, иска да има деца или ако има деца, просто да бъдете така настроени положително към това, че в крайна сметка те са факт. Грижа, да проявявате грижа, защото той иска да проявява грижа към половинката си, да бъдете в енергията на императрицата за вашият император. Другото, което е да черят енергията, просто да искате това, което и той иска. Той иска да има връзка, улегнала, иска да има напредък в любовта, иска да има половинка до себе си.
Толкова е просто, толкова е просто и толкова е лесно, когато хората са на едно и също ниво. Иска енергията на Херфант, иска стабилен партньор, който е готов за общ дом, за семейство, за деца, където нали, има такава нужда и фертилитет. Просто иска партньор истински, който да се обвържа с него по традиционен начин. Божешко, толкова е просто. Това е все едно да срещате човека, за който всеки мечтае. Мъжа, който мечтае за жената, жената, която мечтае за мъжа, с който да бъдат ръка за ръка. Толкова лесна стратегия никога не съм виждала. Да искате връзката и брака, който той иска, или връзката и съжителството, което той иска. И да полетите заедно в своите фантазии на любовта. Да не бързате, единственото, да не бързате с някакво пришпорване. Бавно като костенурчици да намечтаете целия си план за общо бъдеще. Това е стратегията. Да не бързате и лека по лека да давате знаци, че искате същото като него. А той иска това, което и вие искате. Любов, споделеност, партньорство, брак, деца, къща, дом, разбиране, лоялност. Тук при този човек е много силно. Лоялност. Да няма лъжа, да няма маски, да няма игрички. Лоялност и искреност. Това е, което този човек иска. Шестиците, всичките ни излезнаха при този човек. Той иска вие да сте готови за успех заедно и да се доверите, да му се доверите на него, че това е той, той е правилният човек. Доверие и хармоничност. Имаме поглед в бъдещето, да виждате бъдещето си с него по начин, по който той го вижда. Защото тук при първоначалния контакт има ли чувства към теб? Той все още няма дълбоки чувства към вас, но ви вижда като партньора, с който може да му се случат нещата. И както видяхме, през 2021 година ще ви се случат нещата. Може в началото малко да има объркване, напасване на характери и така е хубаво повече да говорите за истинските си желания и вие от ваша страна, и той от негова страна. И нещата ще се получат. Божичко, никога не съм виждала по-лесна стратегия, по-хубава стратегия. Просто да бъдете себе си, да бъдете искрени и да му покажете, че сте на същото ниво, на същата вълна, на същите желания, за да реализирате един хубав живот за напред и една хубава връзка. Уникална енергия, просто нямам думи. Пожелавам на всички през 2021 година личните ви ридинги да са в тая насока и по този начин да се реализира. И тези, които черпат информация от общата енергия, пожелавам ви го и на вас сърце. Ако още не сте се запознали с този човек, нека да се появи в живота ви и да имате тази прекрасна, чиста, истинска връзка. Императорът и императрицата заедно в споделена любов. Благодаря ви, че бяхме заедно. Оставете ми коментари, харесайте видеото, абонирайте се за канала, гледайте утре 3 по 10 прогнозата и си починете понеделник, вторник и сряда, защото в четвъртък се връщам с нови видеа. До скоро, блестлав!